Какво е това, бе? Къща. И каква е тази къща така? Какво пише тук на това листче? Тото е моята. Ма за това ли идва от дядо Мраз? Да. А това тук той се е нарисувал ли? Да. Той е написал, че това е за Марти ли? Да. И какво е нарисувал? А, това е той. Той си оставил снимка ли? Да знаеш, че е подарък от дядо Мраз ли? Да. Ау, и какво има вътре? Я да видим тази къща. Тя, значи, това е на Марти къщичката вече. Да. И какво има вътре? Я да отидем да видим там. Виж какво има. И я да го видим. Може ще ме взели. Е такова ли? Ма ти това ли си казал от дядо Мраз ти донесе? Да. И той откъде знае? Ти ще му написи с мишката ли? Да. Ми дай да го отворим да видим какъв е този подарък тогава, колко е хубав. Кой? Ми то? Кой е то? Това ли? Харесва ли ти, Марти, този подарък? Кири ми ви... Къде е? Сигурно като Кири и... го купи ли? Сигурно дядо Мраз като идва и като оставя от твоите къщички, ти оставя и този подарък, защото си слушал. Да. Сега да видим какви колички има. Ма ти какво ще му кажеш на дядо Коля? Ще му напишеш ли веднага едно писмо мерси? Мерси. Бабуко ли? Мерси буку. Хитручо. Ей, какъв е добър този дядо Мраз. Виж да послушате деца как им дава подаръци. На безусните не дава, на безусните дава. Да. Значи ти си от послушните ли? Да. Се готови мери? Бързо да се облечеме обаче. Да. Ай. Ма ти ще ми го пази си. Да. Ма то ще и на другите деца си на неговците. Татковци и на децата на другите се и купат. Така. Майките и татковците. Не е ли дядо Мраз? Дядо Мраз, се ги дадат майките и татковците другите. Аха. А той откъде е влязъл този дядо Мраз? Защо имаше сняг тук? Откъде е влязъл той? Той влезе у вратата. През вратата? Той няма ключ. Как ще влезе през вратата? Той си го прибрал на едно място и сега трябва да си го вземе. Добре. Айде, се обличаш ли? Да. Айде.